Скъпи приятели, Елдом Инвест вече може да се похвали с четвъртвековно минало. През тези години ние успяхме да се утвърдим като един от водещите производители на бяла техника в България и една от знаковите фирми във Варна. В стила на старите кинохроники искаме да ви припомним някои интересни факти от биографията на Елдом Инвест на фона на световната и българска история. Съзнателно се абстрахираме от негативните моменти от новата история и няма да политизираме сюжета. Нашата компания е създадена в далечната 1987 година, когато по данни на ООН се ражда 5 милиардния жител на Земята. Съветския съюз започва програмата за преструктуриране на икономиката – перестройка. Така се поставя началото на реформирането на социализма към демокрация, гласност и пазарна икономика. Корпорацията Microsoft пуска в продажба 16-битовата операционна система Microsoft Windows 2 и първата версия на табличния редактор Microsoft Excel. А в България легендарният модел Правец 8M е най-модерният персонален компютър. Автопаркът на градския транспорт в Кабул се състои от български автобуси Чавдар. Стефка Костадинова поставя световен рекорд в скока на височина 209 см. Това изумително постижение все още не е надминато. В България магазините са пълни, но с еднообразни стоки. Цветен телевизор се купува с връзки. От Варна до Бургас с комета се стига за 1 час. Мавзолеят беше място за поклонение и все още не пречеше на никого. Къмпинг не означаваше реституционен имот, а място за романтичен международен туризъм. БГА Балкан беше национална гордост. А Елпром беше водещ производител на електроуреди в България с 30 годишни традиции. От месец юни 1987 година отдел капитално строителство, реконструкция и модернизация към варненския завод Елпром е обособен в предприятие Перла Инвест. Предмет на дейност на новото звено е проектиране, изграждане и основен ремонт на строителни обекти в структурата на стопанското обединение. Директор на фирмата с екип едва 37 души е Цветан Велковски. В интернет е пуснат червия на Морис, първия компютърен вирус, създаден от Робърт Тейпън Морис. 1989 година е повратна в историята на страните от тогавашния социалистически лагер. На 4 юни 1989 година се случват знаменателните събития на площад Тянънмън в Пекин. Срещу протестиращите китайски студенти и интелектуалци на площада е изпратена армия. Всичко това се излъчва на живо по телевизията и шокиращите кадри обикалят целия свят. На 9 ноември импулсивно жителите на източен и западен Берлин разрушават участъци от Берлинската стена, която ги разделя 28 години. Събитието изненада дори за тайните служби от двете страни на желязната завеса. На 28 ноември започва нежната революция в Чехословакия. В резултат на изборите, проведени през декември, е назначено първото некомунистическо правителство в Чехословакия след повече от 40 години социализъм. Румънската революция започва на 17 декември в Тимишоара. На 22 декември, след седмица на кървави демонстрации, Ион Илиеско поема управлението на страната като президент на Румъния. Сложен е край на комунистическата диктатура на Николая Чаушеско. Проведена е първата българска експедиция на Антарктида. 4 български антарктици монтират 2 сглобяеми постройки на остров Ливингстън. Така ставаме една от 49-те държави в Антарктическия договор. 13 януари 1989 година. С обнародването в Държавен вестник влиза в сила Указ 56 за стопанската дейност. С този указ се поставя началото на частната инициатива в България. На 10 ноември генералният секретар на БКП Тодор Живков е свален от власт. С това започва безкръвния преход на България от тоталитарна народна република към демократична парламентарна многопартийна система на управление. Първите години в историята на Елдом Инвест са свързани с много трудности и предизвикателства. Когато настъпват промените от 1989-90 година, строителството в цялата страна е в застой. За Перла Инвест се очертават 2 възможности. Или предприятието да бъде закрито, или да се започне принципно ново производство.
Екипът на фирмата се ангажира с производство на стелажи, багажници за автомобили масички и стойки за чадъри за Германия. Това, между впрочем, е първия износ на младата фирма. До стартиране на серийното производство на електрически бойлери, във фирмата започва производство на хитовия тогава на българския пазар скейтборд. За периода 1989-91 година са произведени над 25 000 скейтборда. Космическият телескоп Хъбъл е изведен в орбита от совалката Дискавъри. Това значимо събитие в астрономията открива нови възможности за опознаване на Вселената. На 3 октомври ГДР и ФРГ се обединяват. Въпреки икономическото изоставане на източно-германските региони, днес Обединена Германия е локомотивът на европейската икономика. 25 декември. Тим Бърнърс-Ли създава първия уебсайт. Той е публикуван онлайн на 6 август 1991 година. Към момента съществуват над 600 милиона интернет страници. На 1 август доктор Желю Желев е избран от 7-то Велико народно събрание за президент на България. 15 ноември. 7-то Велико народно събрание променя името на държавата от Народна република България на Република България. Българският футболист Христо Стоичков печели златната обувка на Франс Футбол. Като футболист отбелязал най-много голове – 38 в национален шампионат. На 1 юли 1991 година финландският премиер Хари Холкери провежда първият GSM разговор. Качеството на гласовия пренос, лесният международен роуминг и развиването на нови услуги като СМС са в основата на последвалия мобилен бум. Днес GSM технологията свързва почти 4 милиарда и половина абонати в около 234 страни. На 31 юли 1991 година е подписан договора за ограничаване на стратегическите ядрени оръжия СТАРТ. През август-септември бившите съветски републики се обособяват като 15 самостоятелни държави. Откриват се нови 15 потенциални експортни пазара. 12 юли. 7-то Велико народно събрание приема Конституцията на Република България. Началото на прехода в България е съпроводено с икономически трудности и въвеждане на купонна система. Помним култовата реплика на тогавашния премиер Димитър Попов: „За Бога, братя, не купувайте!“ Върната е отнетата при национализацията и колективизацията частна собственост. На 16 май 1991 година от летище Крумово излита първият български вертолет Х-11 Б-1. На този етап в Елдом Инвест се произвеждат само подцинковани бойлери. Започва производството на първите бойлери за слънчеви инсталации. Първи февруари. Подписана е руско-американска декларация за прекратяване на студената война. Едва през 1992 година Ватикана официално признава, че Земята не е неподвижна, а се върти около Слънцето. На Олимпиадата в Барселона през 1992 година най-успешният български каноист Николай Бухалов печели 2 златни медала. Към 4 декември 1992 година общият брой на населението в България все още е 8 милиона 487 317 души. В продължение на 2 години усилен труд по монтаж, синхронизация и експерименти под ръководството на главния инженер, сега заместник-управител по производствено-техническата част Димитър Голодов, от производствената линия излиза първия емайлиран бойлер. Експертите от Феро, поканени за пуска на линията, са изумени от иновативното мислене на българските специалисти. Първият български емайлиран бойлер, произведен от Елдом Инвест, е представен на пролетния Пловдивски панаир. От октомври 1992 година в Елдом Инвест започва първото в страната серийно производство на електродомакински бойлери с обем 50, 80 и 120 литра с емайлиран водосъдържател и анодна защита. В Елдом Инвест е открит втори производствен район с цехове за варки и емайл и механомонтажен. Персоналът на фирмата вече наброява 103 души, а производственият капацитет е близо 400 броя месечно. 1 януари. Досегашната Чехословакия се разделя на 2 независими държави – Словакия и Чешката република. 1 януари 1993 година.
Установени са единният европейски пазар и неговите 4 свободи – свободното движение на стоки, включително и бойлери, услуги, хора и пари, вече е реалност. Датата 17 ноември 1993 година си остава паметна за всички нас. С двете попадения на Емо Костадинов, които ни изпратиха на Мондиала в САЩ през 1994 и потопиха в сълзи цяла Франция. Високото качество на произвежданите в Елдом Инвест бойлери от фамилията 50, 80 и 120 литра получава първото си признание – златен медал на Международния технически панаир в Пловдив през есента на 1993. На 9 май 1994 година Нелсън Мандела е провъзгласен за първия чернокож президент на Южна Африка. На 6 май британската кралица Елизабет II и френския президент Франсуа Митеран откриват официално тунела, свързващ Британия с континента. Тунелът представлява 3 отделни железопътни тръби с дължина 51 км, преминаващи на дълбочина 50 метра под дъното на Ла-Манш. 3 декември Sony представя на света своята първа игрова конзола PlayStation. Българският футболен отбор печели 4-то място на световното първенство по футбол в САЩ. Българската футболна легенда Христо Стоичков печели най-престижната световна награда по футбол – Златната топка. От началото на 1994 година Елдом Инвест започва производство на 2 нови изделия – полуавтоматична пералня и електродомакинска центрофуга за пране. На 22 декември в компанията е произведен 100-хилядният бойлер. Интересен факт. Едва на 16 март 1995 година американският щат Мисисипи официално премахва робството, ратифицирайки 13-та поправка в Конституцията. През ноември в Япония започва продажбата на първите оптични носители на информация DVD. Далай Лама провъзгласява 6-годишния Гетхун Човеки Нима за Панчен Лама, духовния наследник на Далай Лама. На 7 декември космическата сонда на НАСА Галилео взема проби от атмосферата на Юпитер. С помощта на Галилео е открит океан от течна вода под повърхността на спътника Европа. GSM телефон на Цитрон е най-желаната вещ в България. Името на Елдом Инвест е вече познато на целия български пазар с произвежданите 11 модификации бойлери. Започва производството на първите български 10-литрови емайлирани бойлери и бързо нагряващите бойлери със свободно изтичане под името Гейзер. По времето на водния режим и масовия отказ от парно в София през 1995 година, търсенето на бойлери изпреварва предлагането. Още от 4 часа сутринта се редят камиони на търговци, чакащи да закупят бойлери от Елдом Инвест. Това е шанс за набиране на капитал за бъдещата приватизация на дружеството. На 17 април менеджерският екип, 85 работници и служители учредяват акционерно дружество Елдом Инвест 1. Това е един от малкото добри примери за успешна работническо-менеджерска приватизация в България.